Здравейте отново с вашите въпроси, скъпи приятели. Калоян Донски, доколкото виждам, се интересува от начина, по който стана трансформацията между Force India, Racing Point и след това преминаването на този отбор като Астън Мартин в Формула 1. Негов заместник ли е, каква е точно причината за оттеглянето на Force India? Аз мисля, че доста подробно сме писали за цялото развитие на този отбор и за големите неприятности, които имаше Виджай Маля, собственика на Force India, който при това го купи от Спайкър, при това беше Марусия, а в далечното минало това всъщност е отбора на Еди Джордан, но проблемите възникнаха от това, че в крайна сметка британски съд постанови, че Виджай Маля трябва да бъде върнат в Индия, че част от претенциите, които индийската съдебна система отправяше към него са абсолютно основателни, че фалита на авиокомпанията Kingfisher е свързан с над 1 милиард загуби, невърнати дългове и така нататък, и така нататък, доведоха до това, че в крайна сметка Виджай нямаше възможност повече да се движи, да пътува, голяма част от капиталите му бяха блокирани и той беше принуден да продаде отбора и реално тези, които го купиха, бяха един консорциум около Лоран Строл, бащата на Лан Строл, канадски милиардер, също с много сериозни средства, който купи и Астън Мартин като компания и просто трансформира отбора в Астън Мартин, като сега перспективите са за строеж на ново предприятие, развитие на екипа, развитие на цялата компания и Виджай, което е много интересно, в последния брой на списанието ни, между другото, има такъв специален материал, че въпреки всички искания на индийците и одобрението на Върховния съд на Великобритания, Виджай успява да стои в Лондон и да не бъде екстрадиран, макар че вече срещу него има и действащи присъди. Това е по тази тема наобщо казано. Виджай беше принуден да се раздели и с отбора, и с Формула 1, и с един куп други активи. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.